Kaži, čustva ti je dnes na това видео? Супер! Що закриваш, веш? Мен ли ме питах ти или нея? А, той е звездата, бе. Тебе те питах, ти се набра сама в камерата. Джорито, как е? Бива. Нормално? Чакаме слънцето. Слънцето чакаш? До 12 часа още го чакаме. Нали има време? Аз след малко ще взема камерата, аз запуснем. Някакви готини чашки. Хе-хе, мочуна. Прави по-нижно. Колко време трябва за да те ядосам? Внимание да ми обърнеш и тогава ти да видиш аз кой съм. Отговори ми на въпроса. Колко време трябва за да те ядосам? Внимание да ми обърнеш и тогава ти да видиш аз кой съм. Знаеш, че не карам шевролет, нямам лев, нямам пет, ма за теб знаеш, че сърцето няма да е лед. Взел съм ти за киното билет, да бе да, в колата съм отпреди. Чакам те, няма те, не спирам да мисля за теб и мен. Чуде се вече, кога ли ще разбереш, че сме един за друг. Исках само да те питам един въпрос, един въпрос. Браво, Весо, ставаш. Наш сега тук е един клип на Джена. Това от зареса на Джена танцорките. Аз играя главната роля. Отгоре е частния ми самолет по това. От 4 минути снимаме. Как се чувстваш? Малко пътя. Така е живота. Снимаме видео. Тя малко на разходка. Това е главната героиня с татуса. Между другото прави татуси. Работи много ефтино. 10 000 на татус взима. Благодаря ви много за интервюто. Така, продължаваме нататък с другия кадър. Ай, чао. Да. Единствено, виж сега какъв джентълмен. Той е седнал, момичетата стоят да прави. Те ще снимат. Аз наблюдавам. Разбирам, ето заповядай да снимаш. Стъпва елегантно, направо е за драми. Като не има хиляди мадами. Цапай. Цапай. Зарите се на цапай. Тук е в мъжи и тук е в мъжи. А той надвеждате не мъки е в мен. Е, те е по-обе, бе. Аз си викам приятели, какво правите с мен? Майко! Подигнеш малко глезена и поемам вината, че си изплезена. Исках само да те питам един въпрос. Как натисна копчето? Тя ли как го направи? Само е така натиснах стана. Копчето? Да, само натиснах един път осветна. Виж, идва една мека, все едно ни гледаш, все едно и така взимаш нещо, пиваш, намираш си го, взимаш го. И постепенно вдигаме към лицето ти, вече знаем, че си си. Виж? Бе. Ко пускаш, бе? Дай! Са! Още ли ремонтираш? Вече друга кола май, а? Що? Да, дойде едно момиче, но яко. Те? Избрах се. Накрая на клипа ще имам, ама тя не знае още. Аз мисля, че са разбрали вече за кое момиче става. Да. Тук има и танци, учим се на танци. Така. Вижте, моля ви, за моя сервиз танци няма такива работи. Аз тук работя. Навънка! Изчезвайте, аз съм работа от компютър. Я. Какво я? Аз само с клопката не знам какво. Аз ще правя, че дърпам нещо, дай. Hold up, wait a minute. И за чапа. Пра-па-па-па-па. Ще дойдеш да подръжи стълбата, да не го убия. Ти ще ме убиеш? Аз работих транспорта. Бебе. Да си пъти. Тъспек, се ми казва, кой да прави. Давай. Ще прокопсам сега. Ним същото направо вече. Аз ме трябваш да ме снимат като самия. Направо бях... Лиш. Отговори ми на въпроса. Ве много хубаво. Чек, много ми омръзна тази песен. Направо нямам търпение да не я пуснем. Давам ти проекта, отказвам се. Идеално. Лек път на всички. Мерси. Чао. Отим направо към вкъщи.
Вече сме тук. Вече сме тук, морска гара. Порт кафе. Малко остана. Привършваме след малко с снимките. Остана ни още една локация. Освободили са малко. Това е вътре, кога прави? Само че без снимок клиповете не се получават. Ето е бон. Това вече е добре. Повече коктейли за това момиче не. Как се чувстваш? Добре. Професионализъм! Я разкажи какво стана преди малко. Аз тът звукът за какво вкъщи. Ами даде? Ами снимахме кадър как трябва да обиржите всъщност да е дръпна чантата. И просто снимахме кадър как трябва да е дръпна чантата и просто чантата се скъса. Отивам викам една чанта имахме скъсахме, защото Тимото питах. Само викам да не е на някой. И викато ли трябва да е това? Не, брат, за какво? Да, на някое. Викам, не бе, не е скъсана, бе. Не може. Тя е бомба, тя е като нова. Йо, спи ми се. И на тях май. И на тях май. Поръчвам си те, рум сервис. А ти си еба си ли тая, да ти го са? Как е работа? Добре ли? Много добре. И защо ни се спи? Не ми се спи. Давай. Не си ми много. Аз ти е супер анстрадич. Ако си мислите защо тази крушка се клати? Видеото приключи. Ще почна от начало. Вече тъй като е твърде късно, свършихме с снимките на видеото. Има трупове насякъде. Един, два, един жив, поумрява и аз. Аз не знам дали трябва да се виждам, но искам да ви пожелая всичко най-хубаво и до следващото видео. Радвайте се и слушайте песента. Да. Бай-бай.